Към друг случай с онова преследване, за което ви разказахме от Велико Търново. 21-годишен младеж удари няколко автомобила след продължително бягство, преследване от органите на реда. Мъжът е шофирал без книжка. Казват неправоспособен, което не знам дали изобщо някога е имал книжка и дали е била отнета или никога не е имал и не е ходил и на курс. Това ще го уточним след малко. Ясно е, че има положителен тест за наркотици и за алкохол. Пробата е позитивна. А какво е станало? В един момент са пускали шипове, за да му спукат гумите. Май са ги спукали тия гуми. Следва удар в кофа за смет. В две коли, накрая в трета, вече челно се забива и го арестуват и го задържат този водач. Имало е метамфетамини, наркотици в колата. Ние сега ще говорим с Блага Георгиева, която е наблюдаващ прокурор. Здравейте и добро утро! Добро утро, господин Николаев. Добро утро и на вашите зрители. Можете ли да ни кажете какво ви прави впечатление в този случай с водача на 21 години? Той познат ли е по някакъв начин? Има ли криминално досие, регистрации на полицаите? Познат ли е бил други, с други свои действия и дейности до момента? За момента мога да кажа следното. Изслушах внимателно вашия анонс във връзка с този случай. Искам само да направя, да внеса яснота, че лицето незабавно е било проверено за наличие на алкохол и наркотици. Единствената положителна реакция на техническото средство е за използване на наркотични вещества, метамфетамин и амфетамин. Алкохолната проба е била отрицателна. Няма алкохол. Чрез. Да, само наркотици. Да. Съставени са му и в момента актове за установяване на административни нарушения. Няма докладвано ми е, че няма акт за употреба на, на алкохол от 0,5-1,2, което е административно наказание. Обвиняем, не е осъждан. Той не живее в град Велико Търново и доколкото става въпрос за органите на за МВР Велико Търново, не е познат, но е изискана справка от населеното място, където живее, от съответното районно управление на МВР, която ще получим днеска и която ще внесе яснота за други негови провинения. Той откъде е? От кой град е дошъл? От кой град е дошъл? Мога да кажа, че от област Ловеч. Той е на 21 години. Чисто съдебно минало. Това мога само да заявя до момента. Кажете ни, тези количества, които са открити наркотици, те са за лично ползване, това с което и, на което и пробата реагирала за наркотици? Или говорим за наркопласьор? Като се каже открити наркотици в колата, какво да си представяме? Извършени след катастрофата, колата е била огледана, иззета е автомобила, Porsche Cayenne, всички зрители знаят. Извършен е вътрешен оглед на автомобила, намерено е едно пакетче с бяло прахообразно вещество, реагирало е на високо рисково наркотично вещество. Количеството е минимално. За него си е било по всяка вероятност. Не е пласьор, това ми е мисълта. Няма, не е бягал заради някакви големи количества, по-скоро заради неадекватност. Нямаме данни за пласиране. В противен случай делото незабавно ще да бъде докладвано на окръжна прокуратура, които са компетентни да разследват разпространение на наркотични вещества. Неправоспособен или с отнета книжка? Какъв му е статута на шофьор? Шофьор ли е изобщо или е бил за малко? Докладвано ми, че лицето е неправоспособно. Очакваме пълната подробна справка от КАТ. Тя вече е получена към края на работния ден, затова не съм се запознала. Неправоспособен е и има съставен акт за установяване на административно нарушение за това. Тоест никога не е имал книжка, но явно си кара тази кола, която не е и негова. Кажете ни сега по тези правила, които законодателя промени. Колата, прочетох, че е конфискувана. В същия момент не била негова собственост. Тя е за сериозен ремонт, но кажете в тази ситуация, той трябва ли да плати равностойността на автомобила, ако по закон той не може да се отнеме, водейки се на друго лице? Какво ще стане? Аз също прочетах информация, в която беше използван израза автомобила е отнет.
При аз прочетох конфискуван. Защото трябваше да внеса яснота за себе си и какво се има предвид. В случая автомобилът река Porsche Cayenne е иззет като веществено доказателство. Така. А за всички вреди той, за всички вреди обвиняемото лице се носи отговорност пред собственика, като наказателното производство не гарантира възстановяване на щетите. Но предвид предмета на образуваното дело, образувано е за предизвикване на ПТП и причиняване на значителни имуществени вреди, ще се изследват размера на причинените щети чрез съответните експертизи и съответно пострадалите лица ще имат възможност да предявят граждански иск в евентуален наказателен процес. Тоест, ако аз съм му дал колата, нямал съм акъл и съм му я дал, мога с граждански иск да си търся възстановяване на по-късен етап от него. Никой не ми гарантира нищо друго. Нали така? По принцип не само вие, но и хората, които са си паркирали колите и въобще не са очаквали такова развитие. Да, дано да имат за страховки. Да. Благодаря ви много, госпожо Георгиева. Блага Георгиева, наблюдаваща прокурор, и тя самата някои детайли изчаква да си ги изясни, като получи допълнителна информация в рамките на деня. Да, слава Богу, че няма пострадали в цялото това преследване из улиците на Търново. Да, видяхме заради сериалите колко хубав е като сцена за различни сюжети. Това си беше наистина под Царевец. Там го задържаха. Благодаря ви.